Номер 1. Коледният прозорец на Блок 12. Семейството на Георги, Милена и малкият Виктор се беше нанесло в апартамент на Блок 12 на 23 декември. След 3 месеца търсене бяха намерили ефтино жилище, но никой от тях не се беше замислил защо цената беше толкова ниска и защо предишните наематели бяха напуснали без да дадат някакво обяснение. Коридорите на блока бяха тъмни, лампите премигваха, асансьорът скърцаше неприятно. Но семейството нямаше избор. Парите бяха малко, а зимата тежка. Още първата вечер Милена беше забелязала нещо. Балконската врата се беше открехвала сама. Тежката метална рамка уж се беше затваряла плътно, но след минута-две се чуваше леко клик и цепнатината се появяваше пак. Георги беше стегнал дръжката, беше сменил гуменото отплътнение, но без никаква промяна. Към 23:50 те бяха седнали да ядат набързо приготвената вечеря. В този момент Виктор беше настръхнал и беше прошепнал: Тате, в прозорецът има човек. Георги стана, раздразнен, убеден, че детето се измисля от умора. Но когато се доближи до стъклото, кръвта му се смрази. В отражението стоеше лице, прекалено близо до Георги, сякаш някой беше застанал точно зад него. Лицето беше посивяло, подпухнало, с кожа, която изглеждаше размекната от вода. Устите бяха разкъсани по средата, като след удар, а очните кухини бяха черни, без дъно. Когато Георги направи стъпка назад, лицето в отражението се наклони леко главата. Движение, твърде бавно, твърде осъзнато. Милена изпищя. И тогава се чу звукът. Сякаш някой беше почукал по стъклото отвътре. Георги грабна дръжката, но вратата не се отваряше. Сякаш някой я държеше от другата страна. Въздухът беше станал тежък, миришеше на влажна ръжда и на нещо като гнил плат. Едва през нощта от коридора беше прозвучал звукът на влачене. Бавно, равномерно. Все едно някой мокър тежък човек пълзеше. След това тъмните мокри отпечатъци на боси крака, които се бяха появили един след друг, без тяло и без посока. Водеха от прозореца към стаята на детето. В 3:17 прозорецът се беше отворил широко. Сам. Вратата се беше затръшнала след това, без никакъв вятър. Георги беше почувствал невидима сила да дърпа вратата навън, въпреки че той се бе хвърлил с цялото си легло върху нея. И тогава, през процепа, беше минала черна ръка, дълги пръсти, ногти, счупени до месо, кожата разранена. Ръката беше почукала отвътре, по стъклото. Същият ритъм. Сутринта тримата бяха отишли при хазяина. Старецът пребледня. С тих, треперещ глас той каза: онзи човек, който живееше там, падна от същия балкон на бъдни вечер. Тялото му лежа 6 часа под дъжда. Никой не искаше да го гледа. Казват, че последното, което се е видяло на прозореца, било лицето му. Семейството напуснало същата вечер, но съседите отгоре бяха твърдели, че още 2 нощи след това чули по коридора и по стъклото същото тихо, ритмично почукване. Номер 2. Коледният посетител от гората. Семейството от малко рилско село беше спазвало една странна традиция. На бъдни вечер оставяха стар керосинов фенер да свети на верандата до сутринта. Никой не знаеше точната причина.
Просто така се правеше. Тази Коледа бяха забравени. В полунощ кучето започна да вие. Така, както никога не го бяха чували. Проточено, тънко, сякаш го болеше. Бащата беше излязъл навън и беше видял фигура на границата на гората. Стоеше неподвижно, изключително висока, с непропорционално дълги ръце, които висяха до коленете. Фигурите на дърветата я закриваха частично, но бащата беше усетил, че той гледаше към тях. Кучето беше спряло да лае и беше легнало със свити уши, отказвайки да помръдне. Когато светлината от фенерчето падна върху фигурата, тя направи крачка назад. Или по-скоро беше се плъзнала, сякаш не стъпваше нормално. По едно време фигурата изчезна зад дърветата, а след минути бе започнало стържане по стените на къщата. Бавно и равномерно. Все едно ногти или кости търкаха дървото. След това стъпки по покрива. Тежки, ритмични. Бащата беше излязъл с пушка, но по покрива нямаше никакви следи, а снегът беше пресен. Но зад комина беше видял една огромна отпечатана следа. Пръстите бяха дълги и извити, като ногти. Отпечатъкът беше натежал, дълбок. Но сутринта семейството намери около къщата дълги стъпки, които бяха обиколили постройката 5 пъти. Следите бяха завършили точно пред входната врата, където някой беше оставил внимателно подредени дребни колонки, като знак. Същата вечер бащата запали фенера на верандата. Тогава се чу рев, огромен, нечовешки. Звук, в който имаше ярост, тъга и глад, смесени в едно. Рев, който накарал прозорците да вибрират. Семейството отиде при старият Драголю, човек, който знаеше легендите. Като му бяха разказали, той каза само това. Той идваше всяка Коледа. Фенерът не е за душите. Той е за да знае, че вътре няма място за него. Светлината го държи далеч. Ако останете в тъмното, то влиза. Семейството се върна. Цяла нощ фенерът беше горял. Но сутринта върху предния прозорец имаше нещо ново. Една дълга следа, изрязана с нокът. От единия край до другия. Номер 3. Коледната играчка от тавана. Елена се беше прибрала от университета за празниците и бе решила да украси къщата сама. На тавана тя намери стара кутия с украси, но една вещ стоеше отделно. Малка дървена музикална кутия, обгорена по ръбовете. Капакът й бе изялан с усмихнато детско лице, но очите бяха прекалено кръгли, прекалено големи, сякаш поглъщаха светлината. Елена не помнеше тази кутия. Родителите никога не й бяха показвали нещо подобно. Когато я отвори, ръждясал механизъм за скърца и зазвуча мелодия. Детска, бавна, но фалшива. Повтаряше 3 ноти, които звучаха като плач. Същата вечер кутията започна да свири сама. Елена се качи по стълбите и видя капака отворен. Тя го затвори. Обърна се и отново чу леко, а кутията отново беше отворена. На следващата нощ, към 2 без 10, тя чу тих детски смях. Смях, който идваше от ъгъла на стаята й. Точно там, където беше оставила кутията.
съм. Гласът беше тънък, прегъкнал, все едно идваше от дете, което се беше борило да говори без въздух. Когато родителите й чули виковете й, майка й бе признала истината. Преди 19 години техният братовчет Марко, 6-годишно момче, бе живял за кратко в тази стая. Марко боледувал тежко, а любимата му играчка била същата музикална кутия. Марко умрял в тази стая. Но сутринта бащата изхвърли кутията в контейнер на няколко преки от къщата. А на следващия ден тя стоеше на бюрото на Ели, отворена и свиреща. Подът до прозореца бе нареден с сивкави отпечатъци от малки боси крачета. Сякаш някой беше стоял там цяла нощ. Елена замръзна, когато въгъла видя сянка. Детска, но не статична. Дишаше накъсано, пулсираше. А очите й две кухи черни ями, които я гледаха без да мигат. Нали? Вече ще си играеш с мен. Няма да ме оставиш сам. Тогава лампичките на елхата угаснаха. Мелодията продължи. По-силна и по-бърза. Стаята беше заключена от тогава. Но всяка Коледа точно в 2 часа родителите на Елена чували тихото щракване и позната мелодия отгоре.